Здравейте! Как се съгласува относителното местоимение чийто? Неправилно употребено относително местоимение чийто можем да срещнем, например, в изрази като човекът, чието лице е зърнал. Правилният израз в този случай е чието лице. Относителното местоимение чието е същевременно и притежателно. Затова то, както всички притежателни местоимения, се съгласува по род и число с съществителното име след него, означаващо притежавания предмет. Трябва да се внимава за рода и числото на определяемото съществително след чието, за да се постигне правилно съгласуване.